Необходимата сума за осигуряване на животоспасяващата апаратура е осигурена от дарители само за 3 седмици. Хората са се включили в кампанията на фондация Нашите недоносени деца, като са събрани близо 10 000 лева. Медицинската компания, която е доставила оборудването, също помогнала, като намалила остатъка от необходимата сума с 1000 лева. Така, вчера в неонатологичното отделение пристигнала нова реанимационна маса. Това е място, на което се оказва първа помощ на бебенцата след като се родят. Тя разполага с лъчисто отопление отгоре, т.е. да намали температурния шок, който изпитва новороденото. Има възможност да се подаде кислород, да се направи аспирация, т.е. да се почистят от лиги дихателните пътища и така да се даде един добър старт на бебенцата. Реанимационната маса, с която до момента е разполагало неонатологичното отделение, била силно амортизирана. Междувременно в звеното са необходими две такива, за да функционира то нормално. Техниките и технологиите върват напред. Да, старата, тя даде своето и беше време да я заместим. Имаме реанимационни маси на двете места, на които се раждат бебета. В операционна, тази точно е в операционна, тук се раждат бебенца по оперативен път с секцио и в залата за физиологични раждания, където се раждат бебета по естествен път, там също имаме такава. В отделението е получен и кувиоз, който също е закупен с даренията. Между 10 и 12% от всички деца се раждат недоносени, съобщи доктор Вачева. Причините за това са разнообразни. Апаратурата помага на лекарите да окажат по-добри грижи на най-малките пациенти. Помага на недоносени, да недоносени, да, разбира се, помага в първите минути от техния живот. После друга техника е наред. С допълнително пристигнали пари ще бъдат закупени и дарени кислородни палатки за отделението. Това не е първия път, в който от фондация Нашите недоносени деца помагат на звеното в Хасково.